Ами от самото начало аз искам да направя една разлика между социалните роли и ролята на бащата. Защото много често, когато се говори по темата, и ролята на бащата се смесва с така наречените социални роли, които са характерни за дадена култура. Нали? Бащата носи пари, сменя гуми, цепи дърва и такива неща, а майката прави еди какви си неща. Да, ама това са социални роли, по които поведението на мъжете и жените се различава. Ние, ако искаме да питаме някакъв интересен въпрос, ще да питаме защо ги има и как са почнали. Но това не е ролята на бащата. Ролята на бащата всъщност е свързана по начина, по който партньора на майката присъства в нейното желание. Това е важното. Това вижда детето. И това е важното за него и да го усети. Защото то може да вижда, че баща му сменя гумите, цепи дърва, ходи на война или каквито там неща са характерни уж за мъжа. Но едно е, ако майката обича този човек, друго е, ако майката не го обича. Или едно е майката, ако го уважава, друго е, ако майката не го уважава. Едно, ако в очите на майката този човек има авторитет, друго е, ако няма авторитет. Тоест ние това търсим. Как този човек, партньора на майката, независимо от неговия пол и социални роли и дейности и така нататък, стои в желанието на майката. Това е важното и затова трябва да говорим, когато говорим за ролята на бащата,